това ги засяга на тях. Другите си, ГЕРБ си имат трите мандата, Прогресивна България си има своите 7, а те трябва да имат 3 всъщност, а имат 2. И един мандат повече е даден на ДПС за сметка на ППДБ. Така че тя ги засяга, те са двигателя на процеса, няма кой друг да им свърши работата. Да разбираме ли, че ще ги подкрепите с подписа за внасяне в Конституционния съд? Не знам, това вече... Тъй като професор Калинов е сред авторите както на използваната и по-настояща методология, така и на текстовете в Изборния кодекс, които уреждат нейното използване, ние се доверяваме на неговото становище, изразихме го публично, то беше отразено в протокола, който подписах с особено мнение от името на партия Възраждане, че не сме съгласни с приложен математически модел за разпределение състава на ЦИК и съобразно правомощието, което ни е дадено по член 150, алинея 1, точка 2 от Конституцията на Република България, да оспорваме акта на президента. Ние от група на Възраждане заявяваме, че ще търсим подкрепа за събирането на необходимия минимален брой подписи 48 от народни представители за оспорване на указа на президента на Република България пред Конституционния съд, защото считаме, че независимо от сегашната ситуация, трябва да се създаде наистина практика, която да не бъде използвана разнопосочно, освен при определене състава на ЦИК, така и при определене състава на районните избирателни комисии, на общинските избирателни комисии и на секционните избирателни комисии, поради което заявяваме пълна мобилизация за извършване на подобни действия. Сега всички ходилници в Технополис са не изплащани на 20. Здравейте, вие сте с предаването без формат. Какво се случи на 10 ноември 1989 година? Истината. Кой е Тодор Живков? Има ли бившият първи династично потекло или това е градска легенда? Кой и кога реши да падне от власт? Отговорите на тези въпроси ще търси от журналиста Иван Тренев. Здравейте и добре дошли в студиото на Без формат. Здравейте. Кой е Тодор Живков? За съжаление, нашата история и цялата история на света от няколко стотин години поне мога да бъда сигурен, че се пише много умело от различни сили в деня. А именно и нашата история беше така пренаписана още от велики древности до сега. За да знаем ние и да имаме едно достойно бъдеще напред, ние трябва да знаем и нашите